смея да твърдя, че това беше най-успешният до сега, най-силният сезон на програмата, която сме имали. Демодей, напрежение преди старт. Нашия проект, той се казва Driver и е мобилно приложение, което се стреми да помогне на всички да се грижат по-добре за колите си. Ние правим кратки видеа за първа помощ. Ние разработваме мобилно приложение за туризъм. Hack and Paint е дистрибутирано студио за игри. Ние правим платформа, с която искаме да улесним изпращането на пратки. Над 90 екипа кандидатстваха със своите иновативни идеи, за да се включат в този формат. И записахме се, защото смятаме, че това е уникален шанс от една страна да развием идеята си максимално много, от друга страна да се запознаем с супер много яки хора, които да ни помогнат да доразвием нататък. Беше голямо предизвикателство. Това е нещо необходимо за нашата страна, за развитието на екосистемата, за стартъп екосистемата. Програмата беше стимул, програмата беше добри идеи и възможност за изява. Винаги съм мега изненадан колко желаеш, че да учат със стартъпите, колко искаш, че да напреднат и осъзнаваш, че всичко зависи от тях и са супер енергизирани и всъщност и мен това ме зарежда много след всяко събитие. Много уважавам усилието на хората, които работят по мечтата си, така че ми е адски интересно да знам точно докъде са стигнали в изпълнението й. Не дейте да чакате. Времето да започнете нещо е сега. Започнете от днес, иначе ще съжалявате. Старт Смарт преакселератор е само първата стъпка в този труден и дълъг процес, в този дълъг път, така че успех, момчета и момичета!